Заето е. Човече, казах, че е заето, използвай някоя друга. Хлапе, използвай някоя друга кабина. Добре ли си? Трябва ли ти помощ, приятел? Здравей! Здрасти! Ние американци. Ти... гид? Шон, Спокойно. Ти качиш нас на лодка. По вода. Искате да наемете яхта? официалният език в Палао е английският. Благодаря. Да, искаме да ни закарате до този остров. Ето тук. Изключено. Чакайте, защо? Там няма остров, има само бури и останки от кораб. Ще ви платим $1000. Животът ми е по-скъп. Извинете, днес е щастливия ви ден. Лапато Лагуатан, най-добрият капитан тук. Разбрах, че ви трябва превоз. Да, искаме някой да ни закара ето тук. Даваме $1000. Супер! Лесна работа! Да вървим. Дай, хайде. Ще бъде страхотно. Няма да ви разочаровам. Возил съм стотици туристи и почти всички съм върнал живи. Страхотно! Благодаря. I wanna touch you. I wanna breathe into your well. See, I gotta hunt you. I gotta bring you to my hell. Baby, I wanna fuck you.
Стой! Горе ръцете! Сандърс. Блазер R93 LRS. Поръчков за дясна ръка. Оптика 4 до 24 на 50 и... мек спусък. Добро оръжие. Дай ги. Почти колкото двата пистолета и необикновените ножове, с които сте влезли. Обичате ли загадки? И аз не обичам. Даже ги мразя. А вие, приятелю, за мен сте загадка. Търсих ви по снимка или отпечатъци в цялата ни база данни. И знаете ли какво открих? Нищо. Да започнем с името ви. 47. Това не е име. Не. Но е моето. Добре. И какъв сте вие, господин 47? Убиец. Убиец, ясно. И кого сте дошли да убиете тук? Обичате ли близките си? Близките си? Да, жена си и двете дечица. Обичате ли ги? Не говорим за мен, а за вас. Не, говорим за живота и смъртта. Питах дали ги обичате. Добре. Май трябва да започнем от начало. Обичате ги. Затова трябва да ме пуснете. Чуйте ме добре, господин 47, или както там е скапаното ви име. Тази история може да приключи по много начини, но бъдете сигурен, че няма как да завърши по начина, по който вие си мислите. Както аз виждам нещата, вие сте заключен тук с мен, а оръжието е у мен. Не, господин Сандърс. Вие сте заключен с мен. И ми донесохте оръжието. След 15 минути трябва да бъда на Мариньян, за да посрещна японския министър на отбраната. Аз много добре познавам пътя. Мога да ви закарам. За 15 минути? Невъзможно. Може да опитаме. Рибката клъвна. Добър лов. 306. Ето го. Това е. Вече каца. Трябва да стигне преди него. Тогава сменяме тактиката. Къде отивате? Сбъркахте пътя. Не, от тук е по-пряко. Дръжте се.